Успехът на програмата за развитие на селските райони зависи до голяма степен от местните власти, защото основната сума, която трябва да се реализира и разплати, е по общинските мерки, заяви Десислава Танева. Крайният срок за приключване на проектите и за заявяване на разплащането им е 15 октомври. Като добър пример, министърът на земеделието посочи община Чепеларе, която е реализирала всичките си проекти. Има обаче общини, които няма да се справят в срок, констатира Танева. Надявам се те наистина да са много малко и това по никакъв начин да не повлияе върху финалния резултат за страната ни относно успехът в прилагането на програмата за развитие на селските райони. За област Смолян старата програма приключва с проекти от частни бенефициенти над 560 реализирани в тези години, в този 7 годишен период и получена субсидия по тези инвестиционни проекти близо 114 милиона лева. За публичния сектор, за общините са на територията на цялата област Смолян 95 проекта реализирани от всички селски общини на територията на област Смолян и субсидия, подкрепа получена по тези договори, договорирана, чието окончателно получаване ще зависи от успехът на всички местни власти, близо 87 милиона лева. Новата програма за развитие на селските райони стартира и към първите мерки вече има огромен интерес, коментира още Десислава Танева. Относно сектор животновътство, земеделският министър каза, че той преживява в момента най-голямата си криза от последните години заради отпадането на млечните квоти и руското ембарго. Загубите са за 200 милиона лева. Вид компенсация за тези загуби е защитеният пакет от 6 милиона евро в подкрепа на млечното животновътство. Средствата тепърва ще се разпределят, като ще бъдат подкрепени най-засегнатите, обеща министър. На срещата бяха коментирани и направените промени в закона за горите. Отговарящият за ресора заместник министър Георги Костов донесе една добра новина, свързана с усвояването на дървесината, паднала след снежното бедствие в региона. С оглед на по-бързото ангажиране на местното население се предлага и от първи октомври ще влезе в сила намаляване на цената на егоистните дърва от паднала маса от 5 лева. Без ДДС, на 3 лева без ДДС. Това е много сериозно намаление, което ще позволи на хората, и това е моят съвет към всички, които имат възможността да инвестират сега да си купат дърва, да се запасат. След Чепеларе министър Десислава Танева посети Баните и Златоград, където също се срещна с животновъди, земеделски производители и представители на местните власти.